приемаме до оборудването на станцията, както и приемаме, възложил съм на директора на дирекцията да проверят конкретните цени и отделно за датчик за ФПЧ, за фенни прахови частици, защото когато е взета тази станция, ние не сме дооборудвали датчика за фенни прахови частици и по данни на самата станция, той в момента не е изправен. Дава данни, които са некоректни. Затова ние ще го дооборудваме, освен за тези формалдехид и диметаламид и за фенни прахови частици. Отделно тук напомням, че в бюджета преди малко госпожа Пенева каза за системата ДОАС на 400 хиляди, мисля 450 хиляди лева са за тази нова система за контрол на въздуха в реално време с оптични методи, така че ние общината ще продължи да направи нови и нови усилия, за да дадем точна информация какво е качество на въздуха.